излиза на улицата. Това е нашата мисия, да бъдем гласът на столицата. И обещаваме да бъдем верния глас, верния проводник на този глас. Искам да поздравя всички слушатели на любимото ми Радио София. Обичам ви, бъдете живи и здрави и винаги усмихнати и позитивни. Муа! С чувство за хумор, добра енергия и водещи с мнение. Мартен Роберто, Данил Конов, Тони Каменичка, Боян Бочев, Диана Костова, Боби Иванчев от дуета Веню, Димитър Ганев, Елмира Джума, Прея. 94,5. Радио София. Гласът на столицата.